Здравейте, българи! Искам да ви поздравя за това единство, макар и малко, тук на този площад. Много неща имам да ви кажа, може би няма много време, но накратко ще кажа следното. В първите дни, когато беше протеста на Тракия, от Национално движение Кругови закони, от Обединение 29, Национален сбор за съпротива Георги Победоносец, отидохме да подкрепиме протестиращите. При изнасянето на един, как да го кажа, плакат или по-скоро трансперант, на който пишеше оставка, всички присъстващи ни аплодираха с аплодисменти и ни викаха браво. Но излезнаха тези, които са предателите. Това са синдикатите. КТ Подкрепа, които са регистрирани на търговско дружество в търговският регистър на САЩ с изпълнителен директор Тренчев. Тези получават пари от Америка, получават пари и от вас. Под формата на това, че ви защитават, което е измама. От друга страна, това, че ни изгониха и ни ескортираха с полиция от протеста, по искане на същите тези, които уж водеха този протест в полза на българския народ, се оказа, че те защитават собствени лични интереси. Но не това е причината. Не съм тук, за да разединявам. Тук съм, за да кажа, че трябва да си отвориме мозъците, мисълта, разума и да чуеме кой какво говори, да можем да направим равносметка кой казва истината и кой не. И така, за да говорим за оставка на това правителство, първо, ние трябва да сме ги назначили. Има ли някой от вас, който да е гласувал за това правителство? Сигурен съм, че не сте, но и останалата част от българският народ, повече от 70%, не е гласувало за тях. Което мнозинство на мълчинството не легитимира това правителство, не му дава легитимност и компетентност и да има държавно властнически правомощия според Конституцията Република България от 13.7.1991 година. За да говорим за някакви квоти, които са рекет от страна на Европейския съюз, който договор за налагането на пандемията падна в коша на основание член 49 от Виенска конвенция за правото на договорите. Ние нямаме легитимен договор с Европейския съюз. Ние не сме легитимна страна по договора с Европейския съюз. Така и всички останали 27 суверенни държави не са легитимни членове по договора за Европейския съюз. Това е организирана престъпна група. Разберете, тези нямат никакви правомощия. Още повече, че са регистрирани. Европейската комисия е регистрирана на търговско дружество в Американският регистър на Дънебрастрита към Федералният резерв на САЩ. Разберете, Европейският съюз беше създаден от 28 държави и това не е търговско дружество, което в последствие стана търговско дружество. А ние нямаме договор с това търговско дружество, както и да се нарича то. Тези се разпореждат с суверенните права на всичките суверенни държави 27, членове, които се водят като членове на Европейския съюз. Те не могат да ни продават никакви въглеродни, водородни, сероводни, каквито и да било емисии. Това е рекет и това е единствено с цел да унищожат икономиката на България и на всички останали държави и да ни поставят в робство чрез една валута, която няма никакво златно покритие, няма никаква стойност. А видите ли, това било инвестиция. Каква инвестиция? Ние ще си я тази инвестиция. Ние ще ядем плодовете и зеленчуците, които се произвеждат от българските граждани. Разберете, това нещо е рекет. Рекет на българския народ от едно нелегитимно правителство. И така, когато искаме да кажем, че имаме правителство или че да посочим правителство, нека да ви кажа първо, че ние нямаме оправомощено, оторизирано от съобразени с Конституцията закони, лица. Тези са предатели и преврати. Те нямат държавно властнически правомощия според Конституцията на Република България. Тези нямат никакви правомощия да приемат закони, да се разпореждат със собствеността на българския народ.
Това няма никога да се оправи. Разберете го, защото вие влизате в матрицата и спазвате едно законодателство, което се с разпоредбата на член 5, алинея 1 и алинея 2 от Конституцията, които гласят, че Конституцията е върховен закон и да нищо не може да й противоречи. И алинея 2, че се прилага непосредствено. Това значи, че Конституцията обявява цялото законодателство, прието след 13.7.92 година, за нищожно и не поражда правни последици и не трябва да бъде спазано, не трябва да бъде въобще прилагано на територията на Република България. Разберете, докато това не го разберете, няма да се оправи тази държава и ще седиме в едно робство, а именно този протест и всички останали протести са декларация за желание към робство. Вие се опитвате да ги признаете, а те не са легитимни, не са оправомощени, не са оправомощени от съобразени с Конституцията законни лица. Разберете, това е измама и тази измама трябва да бъде прекратена. Как ще бъде прекратена? Когато народът си вземе властта в собствените си ръце и постави хора, които заслужават да бъдат в това управление, които са достойни, които са честни, а не такива измамници, които постоянно ни вкарват от една измама в друга измама. Европейски съюз не съществува. Също така Република България не е легитимен член на НАТО. Също така Република България не е легитимен на ООН, легитимен член. Разберете, хора. Да, това е съществото. Вие в момента не трябва да признавате това правителство. Също така не трябва да признавате не само това правителство. Парламента на Република България, който е регистриран като търговско дружество в САЩ, разбира